Една тема, която привлече вниманието вчера след участие на здравният министър професор Христо Хинков в нашето студио, спряха продажбата на вила в Велинград, обявена за 51 000 лева. Тя е собственост на местната белодробна болница, но здравният министър заяви в нашето студио, че цената й е нереална. В същото време наемател там прави ремонт, който в бъдеще ще се плати от държавата или от следващия собственик, показа проверка на екипа ни. Как изглежда тази къща, обявена за продана изключително примамлива цена, провериха на място Християния Червенкова и оператора Мариан Александров. В края на септември държавната белодробна болница Света Петка Българска във Велинград опитва да продаде ето тази вила на два етажа от 132 квадрата. Началната цена за имота – 40 900 лева без ДДС. Според системата за електронни търгове, къщата е купена за 51 125 лева. В тази сутрин по BTV здравният министър каза, че подозира измама. По думите му, оценителят е изпратил снимки на друга съборена сграда. Впоследствие, ведомството спира продажбата. Това е така наречената вила на управителя. За да стабилизира финансово белодробната болница, ръководството решава да отдаде чрез търг къщата под наем. През март 2021 година болницата отдава под наем вилата срещу 220 лева месечно. Година по-късно наемът расте до 247. В същото време фирмата наемател отдава вилата между 580 и 700 лева за нощувка, според информация от туристически сайтове в интернет. BTV разполага със снимки как е изглеждала вилата преди. Вътре без ВК, без електро, без под, без таван, без нищо. Ние нямаме земя тук. Земята не е наша. И кажете ми каква оценка се очаква от тази постройка извън регулация. Оценката на къщата е преди подобренията, направени от наемателя, обясни управителят на болницата. Болницата, съответно държавата, не е ощетена с една стотинка, защото не са вложени един лев. Подобренията, които са направени от наемателя. И те нямат право да преотдават на трети лица. Потърсихме и оценителя на имота. Значи ние гледаме старото състояние на това положение барак. Не е барак, то си е все пак екомасивно, но царска вила, която е дървена и след това се прави едно ремонт и затова изглежда така. В интернет открихме снимки на къщата, която е рекламирана като луксозна вила с три спални, сауна, джакузи. Аз не знам дали изобщо тази вила е била в такова състояние, както я показват в момента. Защото сега да не говорим с изкуствен интелект, могат да направят такова видео и такава снимка, където могат абсолютно всичко да се представи. Допускате, че може да са манипулирани? Не казвам, само искам да кажа, че аз нямам информация, че е отдавана, че е имало тук наематели, че нещо е ставало. Договорът за наем от 10 години е вписан като тежест в търга за продажба на вилата. Наемателят потвърди, че е правил подобрения за своя сметка, но в бъдеще хилядите инвестирани левове ще бъдат поискани или от държавата, или от бъдещия собственик. Къщата е взял в състояние, в което не знам какво да ви посоча като пример. Смисъл руйна. Поред мен е, понеже още я ремонтираме отвътре вече, цялата инвестиция ще възлезе над 300 000 лева. Вие я взимате с каква цел? Фирмени мероприятия, там да се правим тимбилдинг и за нашето лично ползване. В търга за продажба наемателят се класира втори. След провалената продажба, къщата изглежда различно и отвън, и отвътре. Когато влезнахме на 19-ти, нямаше нито сауна, нито джакузи, нито легла. Взимал ли сте си нещо отвътре? В смисъл от подобренията? Не. Който и да иска за напред тая къща да я вземе, би следвало да се съобрази с това нещо, че аз реално си имам вписан договор за наем за 10 години. Ако не, си му е върнала вида, в който струва преди моята инвестиция. Оказа се, че решението за продажбата на имота е взето от служебния кабинет през април. Мотивите. Вилата не се използва от болницата, а последният ремонт бил направен през 2012. Опитите ни да се свържем с доктор Асен Меджидиев останаха без резултат. Стопанисването и отдаването на търг на имота вече се разследват от прокуратурата. За тази сутрин Християния Червенкова, BTV.
Началото на тръжната процедура наистина е в мандата на последния служебен кабинет и последния служебен министър, доктор Асен Меджидиев. С него разговаряхме вчера вечерта по телефона и получихме неговата позиция. Ето каква е тя. В Министерството на здравеопазването е постъпило искане от директора на болницата този актив да бъде освободен. Представена е оценка от лицензиран оценител с снимков материал, който показва, че сградата е в лошо състояние. Ръководството на Здравното министерство е разрешило на директора да проведе процедурата. Търгът е проведен 3 месеца след края на мандата на служебния кабинет и в този търг всеки е имал възможност да участва свободно с наддаване. Доктор Меджидиев подчертава, че никой от Министерството на здравеопазването не може да обикаля, за да прави огледи и да определя стойността на имотите, от която да започва наддаването в търговете, които се провеждат. Ще проследим тази история, тъй като действително